Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. 58 души, от които 7 деца от общо 11 националности, намират смъртта си при инцидента. Самолетът е свален от дежурна двойка изтребители МиГ-15, управлявани от пилотите Петров и Санкийски. Мнозина петричани стават свидетели на катастрофата. Трагедията предизвиква широк международен отзвук. След натиск от страна на западните правителства е стигнато до следното официално заключение. Самолетът е получил едно или няколко попадения, които причиняват разхерметизация и пожар в отоплителното отделение. Самолетът се разпада във въздуха в резултат на експлозия, причинена от куршуми, поразили дясното крило и вероятно лявото крило, заедно с снаряд или снаряди от голям калибър в задната част на фюзелажа. Като следствие от инцидента е направена препоръка за напред да се използват повече радионавигационни станции по трасето на Международния въздушен коридор Амбар 10. Стига се и до Международният съд в Хага, който заключава, че се дава възможност да продължат преговорите между България и Израел за доброволно уреждане на спора. Той приключва с това, че българската страна плаща една минимална цена за смъртта на 58 невинни граждани. Много неясноти остават около този случай и до днес. Припомняме, на мястото, където се разбива самолета, възпитаници на клуб Ане Франк при профилирана гимназия Пейо Яворов в град Петрич поставиха паметна плоча. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.